Струмска слава изтръгна трите точки след гол в добавеното време срещу втори отбор на Лудогорец. Матчът не блесна с особени стойности, като волята на домакините в крайна сметка бе това, което определи победителя. Играчите на Владимир Димитров първи стигнаха до голова ситуация още във втората минута, когато капитанът Борислав Николов проби и върна топката много удобно за Антонио Ласков, който обаче би покрай вратата. Гостите от Разград отвърнаха само две минути по-късно, когато Бранимир Костадинов получи удобна топка в наказателното поле, но не успя да нанесе удар. Динамичното начало обаче бе последвано от тихи минути за двата състава и чак в 38-та минута шанс се откри за Йордан Тодоров, но Дамян Христов бе на мястото си и спаси. В добавеното време на първото полувреме дълго центриране от фаул намери Мартин Костов, който отклони, но топката се отби в гредата и излезе в аут. Второто полувреме продължи в бавно темпо, като и двата отбора не успяваха да създадат чисти положения. В 59-та минута добро центриране в наказателното поле на Струмска слава завърши без точен удар, а в 70-та Денислав Мицаков пусна отлична топка в наказателното поле, където обаче Николов закъсня да засече. Най-чистата си ситуация гостите създадоха в 72-та минута, когато Йоан Йорданов напредна находчиво от дясно, но подаде в зона между двама свои съотборници и така нямаше кой да завърши атаката. В 82-та минута Николов от домакините не успя да застраши Христов след центриране от дясно, но дойде първата добавена минута след 90-те, когато домакините нанесоха удара си. Мицаков от дясно намери в наказателното поле Николов, който прекрасно заложи топката за Георги Янев и халфът с много технично, с клинично точен удар донесе успеха на Струмска слава.